Ние можем да кипим, да врим, да бълбукаме, да се делим, да има емоции, да има чувства, но се научихме урока. И се научихме урока, че първо трябва да сме заедно, за да сме силни. Повтарям това, което Кирил каза, защото мога да се подпиша под всяка дума, която той изрече в много хубавото си задълбочено слово. Ние се научихме урока, че трябва да има кого да водим. Трябва да можем да говорим с други хора. Трябва да можем да градим мостове. Трябва да се научим да не си тръгваме. Защото бяхме се превърнали в опорността на тия, дето ако не им харесва, си тръгват, напускат. Не правят компромиси, защото това е трудно и дискомфортно. Почнахме да учим и другия урок, че трябва да се отстоява позицията, че трябва да се заема пространство, че трябва да се нагърбаш, да водиш, да правиш компромиси, да поемаш рискове, да бъркаш, да разбираш грешката си, пак да бъркаш по-добре следващия път. И така накрая да си готов да дочакаш, докато дойде оная вода, бистрата историческа вода, в която се случват нещата. И това може да стане само заедно. И то заедно не ние в нашия си балон, в нашето племе, заедно в малката коалиция, в голямата коалиция и с партньорите, с които имаме различия, имаме лоша кръв, но въпреки това трябва да работим заедно в името на нашата родина. Имаме шанса политическия прозорец, който ни е отворен от Европа, готовността на нашите партньори да ни приемат и макроекономическите параметри да съвпаднат и ние да можем да влезем в еврозоната. Абсолютно стратегическа цел. И аз тук искам да кажа едно просто нещо. Тази цел е толкова важна, че изобщо не мога да си представя как можем да говорим за смяна на министъра на финансите на фона на възостта на тая цел. Защото той не се казва... Той не се казва Асен Василев. Днес, Асен, извинявай, ще ти купаризва, но днес той се казва еврозона. Няма обяснение как ние ще сменим мистър Еврозона месеци преди да се образува този прозорец. Защото изпуснем ли го този прозорец, никой не може да обясни кога ще е следващия път, когато това нещо се случи. И кой ще поема отговорността да осигури това, както Асен направи. Също е хубаво да се хвалим с нещата, които правим по отношение на Украйна. Да, искаме да е повече. Да, искаме да е по-добре организирано. Да, искаме да е по-добре координирано с стъпки за модернизация на армията. Но как можем да сменим човека, който отговаря за тая политика? Каква е обосновката да сменим професор Тагарев? Така че, нека да разговаряме и когато минем през въпроса за реформите и в конкретиката на персоните, но нека наистина да е на база на сериозни аргументи. Не мога да работя. И ако има критики за кадрова политика, да обсъдим механизми как да гарантираме, че кадровата политика ще е най-добрата за хората и за обществения интерес. Следващото нещо, което ни предстои да разгледаме, е въпросът за следващия хоризонт, който се открива отвъд изтичането на тези 12 месеца. Условно казвам, следващите 10 години. Надявам се, че ние в рамките на тези месеци все пак ще успеем да завършим они обем от каузи, реформи, за които беше създадена Да, България. Създадахме заедно с колегите от ДСБ, които носят факела на тия каузи много по-дълго от нас. И с Зелено движение, които също много по-дълго от нас се борели за реформи. Демократична България. Заедно с Продължаваме промяната се обединихме и сега се надявам да можем да ги завършим. Но независимо от това дали ще успеем да ги завършим или няма да успеем да ги завършим, идват нови времена. Идват нови времена и в света, и в България. И тези времена, за съжаление, не са задължително източник на оптимизъм. Трябва ни по-голяма сериозност в разбиране на епохата, в която навлизаме. Три само фактора ще очертая на голяма промяна. Първото е, навлизаме в епоха на несигурност, в която въпросът на сигурността ще бъде централен въпрос за всяка политика. Няма вече политика, която да бъде отделно разглеждана от темите за сигурността. За съжаление, презумпцията,
че всички на международната сцена ще избират мирния курс на развитие, че демокрацията и човешките права винаги ще надаляват накрая, че правилата в международното отношение ще надаляват накрая, че ще има институционален подход. Всички тези презумпции, за съжаление, бяха разрушени. И сега сме в един свят, в който ние ще трябва да се отнасяме към въпросите на сигурността много по-сериозно. И в България, и в Европейския съюз, и в рамките на общността на НАТО. Много скоро на границата ще трябва да застанат момче и момиче под българския и под европейския флаг. Със съзнанието, че рискуват реално всичко. И ние като общества, като държави, като институции трябва да можем да им отговорим на въпроса защо. Не просто през етоса на споделения успех, на оптимизма, на развитието, всичко това, което до сега бяхме свикнали да чуваме, трябва да почнем да си говорим за етоса на саможертвата. В името на свободата, в името на нашата родина. Имам предвид и България и Европа, защото Европа е наша родина. Това е образ, който показва колко се промени времето и колко ние трябва да се променим. Втората тектонична трансформация, която се случва, това се разбира се смесица от технологични революции, които се случват. От информационните технологии до биотехнологиите. Всичко това променя дълбинни аспекти на съществуването ни, на обществото, на условията за свобода, на това как функционират институциите. На въпроса какво е човек, на въпроса какво е култура и кой я произвежда. Когато изкуственият интелект пише романи, рисува картини, въпросът за това какво е култура става фундаментален. Какво е интелект? Това поставя въпрос за преразглеждане на базови индустриални и икономически отношения на отношенията между държавите. Ние трябва да подготвим България и да бъдем конкурентен участник в процеса на подготовка на Европейския съюз за тия нови процеси. И третия въпрос, това е ресурсната среда. Заради климатичните промени, заради взривното нарастване на населението на Земята, заради преминаването към много повече огнища на растеж, отколкото до сега сме свикнали, заради факта, че когато говорим за ресурси, ние вече не говорим за свободна търговия и конкуренция, говорим за въпроси на сигурността. Тези въпроси ще се превръщат все повече в много сериозни стратегически теми. Ние предлагаме в следващите 12 месеца да почне работа по обсъждането на нови идеи, това, което да бъде за следващите 10 години хоризонта на каузите и на целите, които си поставяме в новите условия. Много ми харесва това, което генерал Атанасов каза и предлагам да го включим в нашата резолюция за общите заседания на органите на Демократична България. Искам на свой ред да предложа да създадем нещо, което предлагам, но това е въпрос всичко на обсъждане, разбира се, да го наречем програмен борт. Т.е. това е една група от хора, които са излъчени от партиите, но сме поканили и други хора, експерти, хора от гражданските общности, да работят заедно в това усилие. Защото оттам ще дойдат и новите идеи, оттам ще дойдат и новите лица, оттам ще дойдат и новата енергия. И защо ЕНП? Ние имахме семинари, обсъждаше се този въпрос в партията. Както смятам, че всяка сериозна вътрешно партийна дискусия трябва да се случва, не просто тук, а преди това партията трябва да я обсъди. И на база на това, което се върна като обратна връзка и на база на обсъжданията, които имах в Националния съвет, ние препоръчваме присъединяване към Европейската народна партия. Защото